И здравейте хора, в днешното видео ще анбоксвам моето най-ново 4x4 Moyulauso GTS 2. Купих си моето ново 4x4 Moyulauso GTS 2 от магазин Без Паника, взех си го стикерлес и като цяло предишното ми 4x4 беше ето това, което е Kung Fu Kang Feng, за което може да гледате анбоксинг ето тук. Но просто ми трябваше нещо по-добро и искам да стана малко по-бърз на 4x4, затова си взех това. Колебаях се между купчето Qi Lookway и Moyulauso GTS 2, но мисля, че това е малко по-добро и не знам, нека започваме с анбоксинга. Вау! Върви си с отверка и според мен хора цветовете са уникални, много светли, много приятни, на мен лично доста ми харесват. Пробвах купчето в Без Паника, доста ми хареса как се върти и затова реших да си взема него. Нека им какво друго има в кутията. Има ето това меню, което ти обясня как се реди 4x4. Мисля, че и малко по-големи купчета, както може да видите. Но аз като цяло знам как се реди, така че няма да ми е много от нужда. Тук виждаме някакъв кюбър, не знам точно кой е това. И тук някой сигурно, който работи в Мойо. Пишете ми в коментарите, ако знаете кои са тези хора. Да няма значение, купчето си пристигна, както преди малко видяхте, ето така с поставката, което мисля, че е доста готино. Но няма значение, нека директно разпаковаме самото купче. Добре, хора, ето го купчето. Нямам търпение да направя малко първи движения. Добре, отвънка изглежда чудесно, не е изобщо мазно. И нека започваме. Това, което ми прави впечатление е, че е супер гладко и бързо, директно извън кутията. Нека видим дали може да цепи ъгли. Да, усеща се, че е леко стегнато. Ще го сетъпна, разбира се. Но вау, извън кутията се върти направо невероятно. Може да усетите колко е гладко, даже ще чува един звук. Не знам хора, изглежда направо прекрасно. Сравнен с другото ми 4x4, което след милиони сетъпове се върти така. Да, вие сами виждате. Това е невероятно директно извън от кутията. Така хора, като цяло мисля, че купчето е невероятно. И кажете ми в коментарите, ако искате да направя видео как редя 4x4, да видите колко горе-долу съм бърз. Макар че може да видите просто WCA профилът ми, но просто искам да видя колко добро е това 4x4. Взех си го без магнити, както може да видите под бялата кутия. Много цяло това купче за сега е невероятно директно извън кутията. Много искам да си направя времената по-добри на 4x4 и затова реших да си, апгрейд на хардуер, както се казва. И просто не можах да бъда с това купче до живот, защото то просто не се върти чак толкова добре хора. За цената си е страхотно, но Moyulauso GTS 2 според мен е невероятно. Това, ако сте любопитни, струваше 45 лева, но сега според мен тотално си заслужава. Извън кутията и вече се върти уникално. Та мисля да не говоря толкова за купчето, защото все пак това не е ревю, а анбоксинг, но все пак мисля, че купчето е страхотно и мога да си бия доста пибита с него. Така цяло това от видеото, надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, може да му оставите едно харесване и се абонирате за канала ми. Също ми пишете долу в коментарите кое е вашето мейн 3x3 купче. Ще ми е интересно да разбера. И няма че не ще си видим в следващото клипче.